И айде, добре дошли в епизода на Brawl Stars, епизод 3. Тук с мен този път няма да бъда сам, ще бъде моят приятел Галин. Така. Без да искам се написах Дани Про, защото поисках да се напиша Гален Про, но не можах. Няма нищо, ще изпълняваме квестове заедно. Добре. Чакай да иде. Аз съм с Брок, с Токо, с Мистер Пи. Доста квестове има той, така че... Да. Аз не си ги изпълнявам. Нека бъдем на Trio Showdown. Искам да събера кръсти кеш за... Аз имам стю 11 кила. Например, ето, тук вижте какво мога да взема, ако събера толкова с кръсти кеш. Колко джама имаш? Около 4. Но все пак... Аз имах, сега само да кажа, аз имах 157 джема. Купих си едно нещо, което ми даде 290 кредита и ми останаха точно 58 и драго ми беше за 58 джема и аз го купих. Защото Иличо ми го каза и аз помислих, че няма да стигне и така. Ето го Драго, аз така му помогнах да си спечели Драго. Сега само да им покажа, да не мислят, че лъжа. Не се чува при него, защото той изключи таковото. Да, когато съм звук на Brawl Stars, малко гласа ми нещо бъгва. Затова... Аре, Гале, готов ли си? Чакай да вземем стил. Аре, трио. Що трио? Чакай бе, просто защото имам квест... Не да взема кръсти кеш, бе, чакай малко. Така, айде, време да се забавляваме заедно. Между другото, да знаете, акаунтът не е мой. Просто един приятел ми го подари. И той не е мой, аз хакнах един и затова. Ето ме тука. Бел. При Галин се чува, защото той не снима клип, а по-скоро аз. Ще ме убият, той. Бото ще ме убие. Бе, бот. Като бот. На един ударе. Умри, бе. Умря, ама Джаки взе всичко. Бягай, интернета ми лагна малко. И на мен. Не баш. Наш, не си глупав, нали? Наш, моля те. Не, глупав е. Моля бе, поне докато... Аз един... Една секунда имаше. Айде на Jellyfish. Чакай да взема някой... Тук ми сега. С месни. Как беше на това името? Може ли по-бързо, че епизодът ми трябва да е 20 минути? Добре, дай. Чакай бе. Дано се справим бе, човек. Няма да бъда с Бел. Ще бъда с Леон. Може и Санди, ама. Леон го взех още преди 2-3 дена. Така събрах кредити и така нататък. Оставаше ми... Доста се мъчихме и сега събирам за спайк. Нищо. И след два демек такива, да взема брола. Танга бро. И взимам тогава вече, как беше? Хоп. Чайте те са на малко. Хоп. Гледай как ме удра. Виж ги, те взеха повече Jellyfishове. Я умри, че ме нервиш. Чакай. Това... Не. Виж го това. Мистер Пито. Не, говоря за Мортиса. Не, ще загубим, бе. Бе. Бате, виж го това, бе. Не, бате. Я умри, бе. Гледай кошва. Пляц. Аре, ударим. Ладно са, аре. Умрете, бе. Yes. Jellyfish. Бързо, вземайте повече, вземайте. Давайте. Аре, гледай то се. Чай са.
Давайте, вземайте още джелифишове, още! Трябваше да съм вътре, Какво прави това? Добре, нашия доста добре се справя за сега. Да. Чай, Сквидвард! Не. Просто би наш шия. Чакай, взимам джелфиши. Не вече. Само още 3 джелифиша ни трябват. Не! Ние умряхме, бе, брат. Няма, ние ще загубим. Сега... Дай по-бързо. Не, те ще победят. Трябва да ги убием, бързо, Грифа уби, Грифът! Не, бате. Умря. Но това не е често, виж ги как ти кроят джелифишовете. Ние взимахме трябва. Трябваше ни точно 3. Добре, няма да е с Леон, защото не се справя много добре с него. Леон не е хубав герой. Трябват ни кръсти кешове. Не знам кой. Пишете долу в коментарите дали искате епизод, където аз и Гъни да си правим едно в едно. Ако искате още сега можем, ама. Трябва поне да пишете в коментарите вие, ако искате. И няма да е само един рунд, 2 рунда ще има. Към колкото се трябва. 10 рунда ще има с едно в едно, ние двамата с Иличо. И с скилове ще има около 5 рунда. Така. Хоп. Виж, брокът. Ще му убият. Чакай да убия аз блокъра. Защо точно бъс? Айде, бегай. Няма да бегаш никъде. От тук е. Махай се. Не, махай се. Бате! Но не честно ли, не остават на мира. Но не се спряха вече. Ела ми бе. Ще умра. Гледай го това. Не бе, бате. Бре, той гледай го, бе. Този не ми помага, бе, този бос. Видя, че умирам и не ми помогна дори за малко, бе. Ето, умираме. Добре, 9 сме. Те са още 8. Аре, не! Не! Брат, тия бомби ли не хорят? Патрони ли не хорят? Какво правите? Чакай му. Махай се. Не! Какво е това, значи? Бате, какво това е? Не, брат, ще победат. Виж ги, бе! Не, брат. Бате, накрая аз ще пикна Франк, казвам ти го. Не, можехме да убием колка! Човек! Какво е това? Една игра не може да спечелим. Аз съм шоудаун. Бате, почвам с Франка. Казвам ти го. Не, бате. Чакай малко. Аз съм с... Просто наистина ще се гръмна, бе. Колко минаха? Откъде да знам? И гледай, защото няма да оцелим точно 20 минути. 9. И не знам колко минути е, човек. Интернета. Не, бате. Интернета. Не, бе! Махай се, ма! Мол. Добре. Ето и аз мога да бъда такъв гадняр с Франк. И да ви кажа, имам много такова, което скачам. Бега от тука! Не, бате. Не. От тука. Така. Чакайте малко да се хилна. Аре? Не! Ето! Ту с Франк направо ме нерви. Стана ми джерфшията. Аре! Тая джесто гледай, кога е досана, брат. Аз никой не мога да песна, не е честно. Тая джесто на 31 кръв.
Ела, мамо! Не! Ще да го убия! Не, тя има хайпер. Бе, не си пусна кученцето. Ой, бате! Убих я. Мамо! Да, убих я. Може, нали бе го пак? Кое? Мъж ли? Мале, хора! Очертава се да се чувате такива глупави факти. Не пусна хайпера! Какво прави? Умри! Не. Умри, бе! Не трябва да вземате един джелифиш. Не! Не, уби. Не мога! Чакай, да вземам. Брат, тая! Що там хора? Не, убийте ga! Чакай. Yes! Убих я. Взимам джелифиш. Мале! 27 минути. Ма какво е това, бе? Дай, не. Моля те. Какво стана? Защо не ги дава? Взима 27! Джелфишо, бате! Хора, казвам ви, накрая следващия епизод може ще вземат тези 500 дропа. Не. Няма да можем това епизод. Оф. Хора, наистина много съжалявам. Но просто няма да можем сега. Оф. Айде, тук беше този епизод, направо вече се стресирах. Айде, чао. Не можем друго, защото сега не можахме да взимаме, както видяхте какви са гадни. Аз както взимах 27 джелифиша, а те не знам как стана това. И на тях по-бързо им дава джелфишовете. Може би, че по-големи купи са от нас или нещо. Айде, сега сме дрънкали толкова. Айде, Айде, чао. до другия епизод.